Това е всяка сутрин, гледате ни по канал 3. Сега отиваме към Френското посолство. Там е нашият репортер Кристина Баджиева. Извънредни мерки за сигурност в София след кървавият атентат в Париж. Какви са мерките за сигурност? Проверка на канал 3 и нашият репортер, който е на място. Добро утро, Криси! Здравей, Митко! Тъга и съпричастност към Париж след фаталния петък 13-ти, окървавен от терористични атаки. За това напомня и днес сградата на Френското посолство тук в София, пред което се намираме и ние. А все още тук могат да се видят стотици цветя, свещи, знамена, както и надпис «Je suis parisien», «Аз съм парижанин». Тук виждаме също и надписи от... Ще прочета няколко. Париж не е само Франция, Париж е Европа, Париж е света. Париж е символ на свобода, хуманизъм и демокрация, на човешкия прогрес. Виждаме цветя, които са от няколко дни, но хората продължават да носят цветя, изразявайки съпричастността към всички загинали на петък 13-ти. Имаме да се страхуваме не от страхът, а от омразата. Не й позволявай да те погълне. Не ставай чудовище, пише още. Припомням, вчера в Френското посолство бе отворена и съболезнователна книга. И всеки, който има възможност, може да дойде тук в посолството и да изрази своята съпричастност към всички загинали, всички, които се страхуват, които са в Париж. Ще прочета още един надпис, който ми направи впечатление. Париж беше моя мечта. Париж днес е моята болка. Защо? Тук виждаме пред Френското посолство в столицата и засилени мерки за сигурност. Има кола на жандармерията, полицаи и метални заграждения. Напомням, метални заграждения има и пред американското и британското посолство, но за мерките за сигурност в София малко по-късно в друго наше включване. Към теб, Митко. Благодаря на Кристина Александрова, Кристина Баджиева, извинете, за това, което каза в нейната жива връзка. И други ще последват съдбата на Франция. Това пък се казва в специално видеообращение на ислямистите от Ислямска държава. Всички държави, които участват в военната коалиция срещу Ислямска държава, са застрашени, се казва в новото видео, разпространено от групировката. Ислямистите предупреждават, че всички държави, които участват в тази коалиция, ще бъдат ударени и ще последват съдбата на Франция. Джихадистите заплашват специално и американската столица Вашингтон. Ние казваме на страните, които участват в кръстоносния поход, че както ударихме Франция в сърцето и Париж, ще ударим и тях. Се кълне още един от джихадистите. Ние ще завладеем Рим, се закамва мъж, който всъщност е бил така най-разпален в това видеообращение. Студиото вече сме с анализатора Валентин Вацев. С него ще си говорим, разбира се, за това, което се случи след кървавите атентати. Добро утро, господин Вацев. Приятно ми е, че сте тук в студиото. Здравейте. На всяка сутрин. Франция, светът, вече не са същите. От вчера разбрахме, че вече има война и тя е на републиката срещу тероризма. Не, чакайте. Стана ужасно нещастие. Всички сме наскърбени. За себе си мога да призная, че го взех като личен удар. Аз имам много причини да се безпокоя какво става в Париж. Много сериозни причини. Предполагам, имате член от семейството там, или? Да, но без да занимаваме света със себе си. Да, там аз съм кръвно свързан с това място там. Освен това, аз съм възпитаван в дух на преклонение към Франция. Френски е първи ми език вкъщи. Така. Важно е друго, че разбира се, че светът не е същи, но той не е същия не от вчера, а от доста по-отдавна. Значи, като оставим на журналистите да правят своите кореспонденции и своите коментари, те се оправят добре, кощо видях. Значи, ако се опитаме да правим на ниво анализ нещо, може би е малко рано, но още от сега може да се каже първи
наблюдение. Вижте, светът е в навечерието на много голяма война. Тази сутрин, идвайки насам, си мислих, че най-стабилен е този мир, над който е надвиснала сянката на войната, но не от бъдещето, а от миналото. Много стабилни и конструктивни са били, например, 15 години след Втората световна война, между 45 и, да кажем, 55-60 година, света е бил абсолютно непоклатим и стабилен. С многото проблеми и драми. Днес всичко става в сянката на една наближаваща война. Дори аз мисля, че тя е почнала. Тъй като не бива да очакваме, според мене, война от досегашния тип, както Втората световна или както Първата, това е дисеминирана война, разположена в пространството война с много огнища, които пушат, вече горят. Близки изток гори. Близки изток е в състояние на война. Основни сили са вече включени, участват. Сега, за събитията във Франция на високо, на аналитично ниво, не на нивото на сърцето, където сигурно боли. Всъщност стана нещо много важно. Франция беше принудена да се намеси в близкоизточния конфликт и да забрави досегашната си предпазливост. Защо беше принуден? Защото то вече няма накъде. Ако френския ръководен елит не отреагира и то с военни средства, рейтинга на президента Оланд ще падне под рейтинга на Плевнелие, в което вече наистина е. Значи, Оланд не е най-любимия френски държавен ръководител. Рейтинга на Оланд пада непрекъснато. Това е френския Станишев, общо взето. Така в навечерието на поражението си. Във Франция други две сили много силно, много бързо и много ефективно се движат към властта. Във Франция не ги предстоят някакви избори. Ще се разделя голямата власт. Тя е президентската власт. Марин Ле Пен в момента е фаворита на френската десница. Може би няма да я пуснат във властта, но ще откраднат всичките идеи. Така че аз очаквам хората на Саркози да се засилят. В левицата френската соцпартия е горе-долу на нивото на българската. Тежко деморализирана, но отзад стои Жан-Люк Меланшон. Много интересен ляв човек. Той не е точно комунист, но е изключително модерен. Той е ляв на 21 век. Така, Франция не можеше да не участва там. Трето, трябва да се каже ясно. Но това е пак въпрос на, не на емоция, а на анализ. От една страна, без съмнение, Франция е най-обичната и бляскава страна. Там, когато съм в Париж, нищо не може да ми развали настроението. Това наистина е културното сърце на света и наистина въздуха е друг. Между другото, постоянно има наплив и сега от туристи, дори български туристи искат да отидат в Франция. Разбира се, който веднъж е стъпил на Шан-Зелизе, той винаги ще се връща. Това е понятно. При мен е съдбовен въпрос. Аз от дете, така да се кажа, съм формиран с това. Но предопределено се при вас, да. При мен е върви от родителите ми, през мене към децата ми. Това е частен въпрос. Въпросът е друг, че освен тази Франция, която е наистина бляскава, обична и великолепна, има една друга Франция. Тя е също толкова реална. Света я знае. Не е лошо и ние да забележим. Франция е бивша колониална сила. Франция е успя да запази от бившия си колониален блясък доста места по света, където това е Франция. Много, много Френска Полинезия, като тръгнете от Френска Полинезия, минете през Нова Каледония, минете през много места, където е още Франция. Франция е колониална сила, която има съответните колониални рефлекси и култура. Тя е много сложна страна. Френските тайни служби са изключително ефективни. Между другото, частичен ефект на това, което стана сега, че за първи път, откакто се помня, френските тайни служби се изложиха. Те не можаха да отреагират, но това говори лошо не за тях, а за ужасността на проблем. Тайните служби контролират ситуацията чрез просветляване на социалния андерграунд. Този път те не можаха да погледнат какво става в дълбочината. Те не знаят. Европейските тайни служби, които са много сериозни институции, вече не знаят какво става в андерграунда на обществото. Там, където са бежанци, джихадисти, врагове на системата, неинтегрирани елементи. Това е симптом на ужасен проблем. Така, тази Франция... Дайте да го очертаем, да. Вижте, поначало тайните служби работят с информатори. Има социален андерграунд, винаги е имало. Например, американските тайни служби, дето се вика, всеки втори наркотрафикант осведомява ФБР за първия. Те са просветлили системата отвътре. Ползват ги, да, за информатор. Но винаги е така, той няма друга технология. Другото е да четеш вестници.
Така. Значи, унази френска тайна служба от литературата, която винаги е 5 минути на местопрестъплението, преди да дойде престъпника и да го арестува. Това е литературен феномен. Френските тайни служби имат, според мен, незатворени дела от времето на Наполеон. Те са абсолютно могъщи. Може би най-доброто в Европа е френската тайна служба в това отношение. Този път се изложиха, но това е не защото ги е мързяло, а защото френското общество, мисля, че и други, имат проблем с това, че има обширни части на обществения организъм, които вече са тъмни. Те не се виждат. Представете си го на рентгенова снимка. Лекарят би казва, ето тук имате черни петна. Това е зловещ симптом. Ето затова трябва, и затова мислят вече всъщност. Сега, другия важен ефект, който вече се вижда, че тази колониална Франция, тя е могъща, силна, тя не е много, не е симпатична, но аз ги уважавам и заради това. Все пак това е страна, която контролира огромна част на света. Между другото, доста страни в Северо-Западна Африка използват сега френския колониален франк. И доста президенти на Черна Африка питат в Париж какви оръжи да си купят и те им обясняват кои са най-хубавите към деня. Mm-hmm. Да. Сега, тази Франция доста отдавна ясно разбира и го казва, ако четете, не Фигаро, моите уважения към Фигаро, разбира се, но има специализирани аналитични издания, където говорят съвсем ясно офицери, професионалисти, стратези, геополитици, които казват, че Франция трябва да се върне в Близкия изток. Това зло, това е ужасно зло, което стане оня ден, всъщност ще бъде използвано от колониална Франция, от другата Франция, сериозната, могъщата, мъжествената и намръщената Франция. Тя не е мила. Те не са мили хора. Но те знаят какво правят. Те ще използват повода да се върнат в Близкия изток. Нека да си спомним, че националният празник на държавата Сирия, на Сирийската арабска република, това е деня, в която последният френски войник напусна Дамаск. Територията на днешна Сирия винаги е била под френски контрол и Франция винаги имала нещо на ум за това. Сега, нека да погледнем за секунда света с очите на тези генерали и стратези в техните там силови централи. Ами, Путин взе инициативата. Вече няколко седмици руски самолети съвсем ефективно унищожават местните банди. Франция не може да си позволи да чака, защото ще изпусне инициативата. А Франция никога не си е позволявала да изпуска инициативата. Френският държавен елит отдавна е обвиняван. Според мен е не без основание, че, както каза един израелски генерал, умен и злобен човек, каза, Франция е изключително сериозна страна, която се ръководи от изключително несериозни хора. Този път те не могат да си позволят да ги нарекат несериозни. Те ще се върнат. И вече се връщат. Тези 20 бомби, с които така се похвалиха тия дни, че хвърлили 20 бомби. С любов от Париж. Добре, хубаво. Значи те имат и още бомби, ще ги хвърлят. Предполагам, че кораба Маршал Фош, техният самолетоносач, ще се появи там наблизко в акваторията на Ливан, там, за да обслужва по-отблизо процеса. Всъщност, като махнем слоят на фактологията, която трябва да бъде оставена на журналистите. Това е зоната на журналистиката и на фактологията. Трябва да видим какво всъщност става там от политическа гледна точка. Това е интересно, да. С една дума, но трябва за секунда да забравим бомбите с надписи, което добре, но трябва да се мине през това. Какво става отдолу? Първо, Русия се връща в една зона, от която тя съзнателно и доброволно си тръгна преди 25 години. Тя се връща в Сирия, а Сирия е средоточието, геополитическия нервен сплит на Близкия изток. Сирия е много специална страна. Там, като погледнете, но трябва да има човек карта в главата си, за да види, че оттам минават всички потенциални газопроводи от Катар до Средиземно море. През Сирия се контролират проблемите в Турция, но и в Ирак. Така. Русия се връща там и вече се говори за две коалиции. Едната е коалицията на демократичния свят, където всички правилни и хубави хора са се включили или предстои да се включат. Аз очаквам всеки момент нашия президент да попита, а България няма ли да участва в коалицията на светлината в борбата срещу мрак? Така да ние не сме ли желаещи, като сме най-хубави? Между другото, казахте, предстои, говорите, предполагам, за Русия, за това намерение Русия, за тази покана по-скоро към Русия. Каква покана?
Еми, отправиха покана Русия да се включи в антитерористичната коалиция. Те отдавна ги канят, но идеята е, вие оставете вашата коалиция и елате в нашата коалиция. Русия вече има коалиция. Това е Сирия, сирийското легитимно правителство. Може да не е симпатичен Асад, аз не съм го харесвал никога. Асад е местен авторитарист. Тоталитарист не, но е местен родовожд такъв. Но здраво държеше властта, както и баща му, впрочем. Между другото, чичото на Асад живее в Париж. След неуспешен опит за преврат срещу бащата на Башар Асад, той се засели в Париж, притежава имоти за над 100 милиона долара там. Братчеда на Башар Асад е най-търсения ерген в Париж. Той е парижкият Бомонт, е прието да се смята така. Русия си прави сама коалиция. Вчера научихме, че от Ирак канят Русия да участва в вътрешно-политическите отношения в държавата Ирак. Ирак е ключова държава. Макар, че е полуумряла вече след всички намеси, но Ирак е могъщ, много важно място. Най-страшното, което стана, че Египет пожела военно сътрудничество и руски военни поръчки, плюс саудитските шейхове зачестиха непрекъснато в Москва. Тоест, Русия вече изгражда своя коалиция, тя ще бъде много влиятелна и затова Франция трябва да бърза. Там ще се борят коалиции срещу коалиции, защото всъщност залога, знаете ли какъв е най-просто казвам, сега се чертае новата карта на Близкия изток. Чертаят се границите на новите държави. Тази Сирия, която е днес, няма да я има, защото тя е обезкръвена, омощена, съсипана. Тя ще загуби според мен и територия, макар че Путин твърди, че никой не смее да пипа, но ще я пипат тепърва. Няма енергия в Сирия, така ли? Няма енергия, няма жива сила вече. Пари няма, икономиката е срутена, обществото е атомизирано. Досегашната Сирия, както се казва, не жилец, няма да живее. Няма да я има такава. И от тук нататък е важно кой е гарант на бъдещия мир. За мен е голямото геополитическо събитие, че Русия прави заявка да бъде един от гарантите на мира в бъдещия Близък изток, в който никой няма да може да я заобиколи. В момента много ще се бърза Русия да бъде заобиколена. Това е понятно. Но така или иначе реалните политически отношения в Близки изток и не бива да се забравя и мястото на Израел. Израел върши огромна работа там. Без Израел никой не може да направи никаква ефективна сметка. Русия, която все по-добре се разбира с Израел, и това е много странно. В геополитиката всеки път, когато Русия почне да се разбира с Израел, това е белег на радикална промяна. Второ, руско-саудитските отношения ме объркват непрекъснато. Аз просто признавам, че не разбирам какво става. Какво търсят саудитските шейхове в Москва? Те, вероятно, са се оплашили от картата на Петърс, една американска, според мен, учебна карта от Пентагона изтечена, която няма Саудитска Арабия. Имат други три държавички. И сега вече и Франция ще се появи. Според мен е напълно естествено Франция да участва там. До някъде Франция, вижте, тя е противоречива в геополитически план. Това е велика сила. Тя има ядрени оръжия. Тя е ядрена сила. Има могъщи сили. Да не забравяме, например, чуждестранния легион, който може да бъде пратен навсякъде и да бъде ефективен. Това са малки, но много ефективни военни сили. Тоест, без Франция няма да мине нищо. А отношенията между Москва и Париж какви са? Това е много интересно. Ама много интересно. Какви са? Има ли индикации да можем да ги определим? Ето ми, оня ден в корабостроителниците, там където правиха двата кораба Мистрал, това са едни големи корита, които аз така и не разбрах какво им е хубавото, но са много скъпи. В момента са продадени на Египет, което е абсолютен скандал. Има подозрение, че египетската военщина ще ги продаде обратно на Москва. В френската корабостроителница в Хавър ли беше, не знам, там май, че е главната работилница за военни кораби, президента каза, че ние ще продължим да изпълняваме руски поръчки. Тоест, трябва да се наблюдава дали между Париж и Москва ще се запази същото равнище и същата динамика на отношения. Защото с участието на Франция, това е далеч извън емоциите, извън цветята, извън кандилата, извън сълзите, плачове. Това е геополитика. Там почти няма място за сърце. Това е студена логика и е много жесток свят геополитически. Апропо, да не пропусна да ви посоча интересен дисонанс. Когато падна руския самолет съвсем наскоро, никой не затрупа руското посолство по света с цветя, никой не писа «Жуси, Москва», никой не плака с горчиви сълзи. Беше много страшно. Падаха мъртви бебета от небето. Около 240 души загинаха с мъченическа смърт. Никой не му мигна. Общо взето, даже български интернет видях задоволство. Да пукат тия гадове руснаците.
А виж, когато страдат французи, естествено, ние ще облееме със сълзите си вратата на френското посолство. Аз това го разбирам. Аз... Там, да, и социалната мрежа е намесена много сериозно. Да, хората... Не, вижте, лесно морала не може да има двойни стандарти. Хората страдат и когато страдат, ние трябва да сме съпричастни. Не бива да се пъхат политически сметки. Ужасна беда стана с Франция и аз като научих, щях да получа инфаркт от лични такива тревоги. Така, закръгляйки... Франция, вероятно, ще промени разположението на силите в Близкия изток и част от замисъла е френския ефективен удар да остави в сянка руската инициатива. За в момента най-ярко действащата, най-ефективно действащата военна сила, това са руските бойни пилоти, които всеки ден излитат непрекъснато. Просто самолетите няма време да изтинат. Русия воюва реално, както каза един руски генерал. За разлика от американците, ние реално бием Ислямска държава. Второ, трябва да помним, че Ислямска държава, каквото и да е то там, не могат да бъдат победени с никакви въздушни удари. Тоест, света отива близко до точката, когато ще трябва наземни военни сили да стъпят там. Без кашишки бутуш никаква война не може да завърши. Те ще ги стрелят отгоре, те ще бягат, ще сменят бараките. Те са неинтелигенти с бели гуменки и с калашници. Да, те не си струват и амунициите, самолетното гориво не струват толкова. Така че, за да настъпи траен мир и за да се нарисува нова карта на Близкия изток, ще трябва въоръжени сили да стъпят с бутушите си там. Аз не си представям как руски въоръжени сили ще стъпят. Според мен няма да си го позволят руските военни. Кремъл не желая това да стане. Ще стъпи ли обаче някой друг? Французите ще трябва да стъпят. Аз разбирам, че... Притиснати са. Вижте, Франция трябва да се връща. Франция е велика колониална сила. За тях Сирия е задният двор. Ние в Македония никога няма да се върнем. Но Франция ще се върне в Сирия. Това са френски земи. Франция е една от главните сили, които моделира картата на отношенията между Ливан и Сирия. Англия и Франция са двете велики сили, които нарисуваха картата на Близкия изток след разпадането на Османската империя в началото на 20 век. Пътя на Франция сочи насам. Ще пратят ли френски командоси? Аз мисля, че да. Ще бъде ли унищожена обаче Ислямска държава? Вижте, Ислямска държава до голяма, от единия край е напълно реална сила, от другия край е книжен тигър. Главният проблем с Ислямска държава е кой ги пуснат да се разположат на най-хубавите нефтени полета в Близкия изток. Главният въпрос за мен е, аз мразя лицемерието и всеки път се хиля злобно, когато лицемерят. Главният въпрос е, когато лицемерни политолози обясняват какъв ужас е Ислямска държава, аз питам, кой търгува с техния петрол? Кой реализира петролните сделки на Ислямска държава? Това са хиляди и хиляди цистерни, бензиновози и нефтовози. Кой ги пусна на тия полета, където е, така се каже, сърцето на световния нефтен капитал? Кой им разрешава да търгуват? Нефтената търговия, това не е търговия с крадени GSM-и на гарата в София. Там всички виждат, всички знаят. Кой разреши на бандюгите да печелят всеки ден по 1 милион долара, защото това е ежедневната печала. Има ли отговор този въпрос, зададен с кой? Има няколко отговора, но аз не искам да изпадам в конспирология. Аз просто питам, който трябва. Аз не бива да преминавам определени граници. Аз съм длъжен да виждам света какъвто е. Извън емоции и извън такива сърдечни проблеми. Да закръглим сюжета с това, че Франция ще участва там и не може да не участва. Аз напълно разбирам и мисля даже, че съм съгласен това да стане. Франция трябва да отиде там. Но в каква форма ще дойде голямата война в Близкия изток? Тя вече е почнала. В каква форма ще ни засегне нас е големи въпрос, който ние трябва да мислим. Българската политика има две възможности. Едната е плевнелиевата, да работим като американска радиоточка. Каквото каже началството, ние сме първи. Другата е Борисовата, който се опитва, ако може да мине и така, ако може и от тук, и от тук, бате, остави ме, нека да се разберат началниците. Това е живковската стратегия на снишаването. Я да се снишиме, че да не ни се размине. Ако можех да избирам, аз не мога. Вървим към финал, да. Би трябвало да се снишим и да внимаваме какво става тук на Балканите. Добре, благодаря ви за това участие. Геополитическият анализатор Валентин Вацев в студиото на Всяка сутрин.